Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. С заповед на здравния министър от днес пристигащите български граждани, които нямат PCR тест, могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Това важи и за пристигналите в периода 29 януари, 1 февруари. Нашите съграждани, на които се наложи да се върнат от Франция заради влязло изискване за PCR тест по време на пътуването им, вече се прибраха. Според Димитър Попов от Асоциацията на българските туроператори, обикновено се дават няколко дни толеранс за подготовка на пътуващи, за да се избегне ситуация, в която те се оказаха. Тая информация трябва да дойде евентуално, ако ограничението се взе на страна от консулски отдел, но няма, докато не излезе официално, няма как да стане. Затова много е важно да има някаква предвидимост, която в България няма. Тоест, казваме, примерно, приеди колко си новозаразени на 100 000, става това нещо. При по-малко заразени отпада мярката. Междувременно Франция въведе изискване за предоставяне на отрицателен резултат от PCR тест и за транзитно преминаващи. Изследването трябва да бъде направено в рамките на 72 часа преди пътуването. Изискването важи за всички граждани над 11 годишна възраст, независимо дали пътуването е по суша или с самолет. У нас 632 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. 7% са положителните проби от общо направените 11576 теста. В болница са 2850 души, 265 пациенти са в интензивни отделения. 97 души са починали, излекуваните са 1920. През изминалото денонощие са вакцинирани 1509 души, така общият им брой от началото на вакцинациите става 42634. И към коронавируса по света много европейски държави затвориха границите си за пътуващи от държави, които не са част от Европейския съюз, или в тях има малък брой регистрирани случаи на заразени с новите щамове. Ситуацията в Португалия остава най-тежка. Екипи германски лекари и сестри вече са на място и помагат на колегите. До дни облекчаване на мерките започва в Испания. От началото на следващата седмица Австрия отваря училищата и магазините за несъществени стоки. Въпреки че случаите на болни страната намаляват, но не с желаното темпо. В интервю за няколко европейски издания председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че до средата на годината страните от Европейския съюз ще разполагат с около 500 000 000 дози ваксини. Отвъд океана президента Джо Байден се срещна с няколко сенатори, републиканци. От партията им искат промени в проектозакона на Байден за борба с коронавируса, който е на стойност почти 2 трилиона долара. Започва ремонт в двете платна на участък от 16,5 км от автомагистрала Тракия. Това е между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. Строителните дейности са част от започналия през месец октомври миналата година по етапен ремонт на общо 52 км от автобана. По време на ремонтните работи ще бъде ограничено изцяло движението по Тракия в тази отсечка, като трафикът ще преминава по обходни маршрути през село Плодовитово. Движението се пренасочва още от вчера. Вече е направена реорганизация и са поставени необходимите сигнализиращи и указателни табели, които упътват шофьорите. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. В близките часове в равнините, низините и околоводните басейни ще има мъгли, като в отделни райони ще се задържат и през по-голямата част от деня. Максималните температури, както и вчера, ще са в много широки граници. От едва 5 градуса на места по поречието на Дунав, където ще има по-трайни мъгли, до 15 градуса в крайните южни райони. За разлика от ветровитото време вчера, днес почти цялата страна ще е почти тихо, а на отделни места ще превали слаб дъжд. В планините облачността ще е по-често значителна. На отделни места там също ще превали слаб дъжд, над 1600 метра сняг. Ще духа умерен югозападен вятър. Температурите в курортите. Около 5-6 градуса в Боровец и Пампорово, 10 градуса в Банско
и около градус над нулата на Алеко. Лавинната опасност извън обработените ски писти и в курортите остава много висока. Температурите навсякъде на Балканите ще останат по-високи от обичайните за началото на февруари. Валежи от дъжд ще има в Гърция, Албания и в Черна гора. На Пиренеите също ще бъде топло за сезона, с валежи от дъжд в северозападните райони от полуострова и повече слънце в югоизточните. Във Франция, на британските острови, а също и в Германия ще бъде облачно и дъждовно. У нас до края на седмицата ще бъде предимно слънчево, на места с сутрешни мъгли, а температурите ще бъдат много по-високи от обичайните за началото на февруари, особено в планините. Това е прогнозата за времето. Останете с БНТ.